Три. Отива на газ. Чакай. О, да. Не бе, давай пей. О, да. Има в гаража ми БМВ. Аз излезах от гаража. Айде, не се срамувай. Аз излезах от гаража. После наказаните и траза. Един кор излезе. Аз го дадах главата и го завъртех. После го качих на хладилника. Момчетата поводяха с лудата глава. Те са много дебели, нещастни, грозните дискотеки, само Меси Левски, само Левски Меси. Отидох до колата, намерих си ключа. Отидох до колата, вземах си ключа, отивам на парата, после и газа. Започна да ме удра, хлях гол казана, затворих казана и той вика като пищалка на майка му в газа. Леле, има много жаби. Се го учелим с една стрелба, с умрук. Се го учелим, знам го това. Се го челим с една ябълка като умру. Стига мърдаре. Нема да мърда докато не излеза от гаража и не си оправя колата траза. Леле, ям грак, сега за почивка има телефон. Специален поздрав за най-добрия рапър.